Госпожо, как се казвате? Аз съм Нора, от град Искър съм. Майка съм на Диана Сабриева, също от град Искър, което детето ми е от Виталиго. Болно от Виталиго? Да. Това го забелязах преди 2-3 седмици. Дойдохме при вас, дадохте ни билките, стриктна съм с билката, сутрин, обед, вечер, по колко сте ми казали. И за разстояние на 2 седмици аз забелязам на детето до окото петното почти се закрива. Петното на окото се закрива? Да. На кракъв по-бавно се закрива, защото беше по-голямо петното. Но и двете петна... Но и двете петна стават както си беше кожата. Добре. Благодаря ви много. Това съм. Значи може да се лекува Виталиго? Да, може.